Добър вечер, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Часове до грандиозния финал в Лига Европа. Севиля и Рома ще определят победителя в турнира, а битката ще можете да гледате по BTV Action от 21 часа. С последни новини и емоциите преди матча включваме Калоян Кюркчиев. Калояне, здравей! Добър вечер, Гери. Наистина вече Будапеща със сигурност е футбол. Будапеща очаква своя супер сблъсък. Финалът на Лига Европа между отборите на Севиля и Рома. През целия ден, наистина в червено и бяло и в синьо и жълто, цветовете на двата клуба, беше озарен целият прекрасен град на унгарската столица. Имаше огромни тълпи от десетки хиляди фенове, можем да кажем, на фензоната в Рома. Така беше и на фензоната на Севиля. А ние пък се натъкнахме и на българска следа. Български фенове на Рома, които са пропътували разстоянието до Будапеща с една цел. Да подкрепят своя любим отбор в този ключов финал в Лига Европа. Чуйте ги. Ръката ми трепери. Просто е уникално. Наистина се нещо, което се случва веднъж в живота, поне за така, фенове на нашия отбор. И няма как да го сравниш с нещо друго. Една купа с Рома е равна на 10 купи с който е друг отбор. От кога сме привърженици организирано в България? Със сигурност са повече от 10 години. Форца Рома е! Волосво старконте! Боровичеле! Действително можем да кажем, че със сигурност за 67 000 зрители на Будапеща арена ни очаква тук невероятно шоу и да видим кой ще се окаже по-силният. Жозе Мориньо с Рома или Севиля. Опътят си към 7-ми трофей от Лига Европа. Гери, обратно към теб. Благодарим ти, Калоян Кюркчиев, преди финала за Лига Европа, който ще ви покажем по BTV Action. А какво се случва зад кулисите в унгарската столица, ще разберете от поредицата Зад кадър, финалът на Лига Европа. В нея коментаторът Никола Кацаров, репортерът Калоян Кюркчиев и операторът Тони Петров ще ви дадат възможност да разберете най-любопитните новини и детайли около сблъсъка Севиля-Рома. Епизод 2 вече е на сайта btvsport.bg. Иван Иванов ще бъде треньор на националния отбор по вдигане на тежести в следващите 4 месеца. При избора му пламнаха искри на общото събрание на федерацията. Част от клубовете не бяха съгласни с някои от имената, които попадат в щаба на Иван Иванов и поискаха решението кой да бъде треньор на щангистите ни да се вземе от треньорски съвет. Такъв обаче липсва. В крайна сметка се стигна до компромис Иванов да остане на поста до края на световното първенство през септември. Той е песимист, че отборът ни ще се представи добре, предвид различните проблеми в федерацията. От себе казвам, че няма да се представим по възможности, които имат състезатели като състезатели, но те просто не тренират в момента и резултатите им са на много ниско ниво. Много трудно ще наваксаме нещо да се случи. Ако вземем 1-2 медала от основно първенство и то в отделните упражнения, това ще е супер. Ариф Маджид разкри, че положението е тежко във федерацията, а задълженията са в размер на 500 000 лева. В крайна сметка ще отнеме година и половина-две, докато го изчистиме това нещо, обаче това не би трябвало да пречи на процеса на подготовка на нашите състезатели. Волейбол. Женският национален отбор започна с победа участието си в Лигата на нациите. Волейболистките ни надиграха Хърватия с 3-0 гейма в японския град Нагоя. Утре българките играят с Доминиканската република. Останете с BTV новините. Хубава вечер!